тук е Пепо. Да, телефонирам ти от границата. Ало, Чичо, не прекъсвайте, бе, аз се обаждам от Калотино. Да, Чичо, тук е Пепо. Всичко мина много добре. Отивам за Белград. Да. Пътувам с билета, който ти ми купи за Амстердам. Да. С пакета, който ми каза да оставя на адреса, който ти ми даде. Да повторя ли адреса? Не? Не искаш ли? Защо? Чича, защо кашляш? Да, ти дето ми казваше, че съм глупак. Нали ми каза, че само аз мога да мина лесно границата? Прав си. Да, ще ти кажа защо се обаждам. Ало, не прекъсвайте. Заради 20 килограма сода бикарбонат. Ало, Чичо, защо кашлеш? 20 килограма бикарбонат. Тези телефони. Чичо, бикарбонат. Б като Боркан. И като Иванка. К като... Не разбираш ли? Ало, Чичо, защо пак кашлеш? Слушай какво се случи. Обаждам се от границата. Да, аз съм с един митничар. Да. Ало, Чичо, защо пак кашлеш? Къде е бикарбоната ли? Бъди спокоен. Бикарбоната е в сигурни ръце. При шефа на митницата. Не, няма никакъв риск. Никакъв риск. Защо викам ли? Де да знам. Слушай, не са 20 килограма бикарбонат, ами са 20 килограма и половина. Трябва да заплатя свръхбагаж още цели 2 лева. На чие име да напиша разписката? На твое ли? Ало, Чичо, защо кашлеш? Добре, ще платя. А митничарите много ми се смеят. Да, черпиха ме преди малко бира. Чичо, те направиха даже и анализ на бикарбоната. Не е сода бикарбонат, Чичо. Не е сода бикарбонат. Това било пудра захар. Ало, Чичо, защо не кашлеш?